Така, ами това се случи. Хей, здравей, здрасти, Окей, не. И сега какво? Трябва ли да я питам дали е харесало? Супер идея. А това значи ли, че сме гаджета? Леле, толкова ли съм отчаян? Да се преструвам ли, че спя? Или да отида до тоалетната? Дали очаква да се гушкаме? И зад врата номер 3, коражът на Алекс! Окей, махам се от тук. Но ако тя иска да си тръгне? Не, спри се, Алекс. Никой да не напуска местопрестъплението. С всяка изминала минута става все по-неловко. Чудя се какво ли би направил Боби. Да, благодаря, Боби много ми помогна. Стига, човек. Дишай, издишай. Питай я нещо сладурско. Примерно, дали тя забелязва колко много се допълваме.